Здравейте! Аз съм Поли, консултант от dietata.com. Единствено при нас можете да получите индивидуална онлайн диета, веднага след като попълните теста. Нека ви споделя трите най-важни причини да изберете индивидуалната диета. Номер 1. Диетата е съставена от любимите ви храни, което прави нейното спазване удоволствие. Именно тук се провалят повечето диети. Съставени са от храни, които можете да консумирате няколко дни, след което ви писва да се съобразявате. При нас рискът от нарушаване е сведен до минимум, тъй като вие сте подбрали храните, които да участват в режима ви. Забравете за хилядите лишения. Пред вас е най-лесният и ефективен начин да се отървете от излишните килограми. Номер 2. Размера на порциите. Всеки човек е индивидуален и количеството храна трябва да бъде съобразено с вашето тяло, с вашата физическа активност и с вашия ритъм на живот. Въпросите от теста имат за цел максимално да персонализирате индивидуалната ви диета и да не чувствате глад, докато я спазвате. Отслабнете, без да се налага да гладувате. Номер 3. Резултати. Когато един режим е създаден специално за вас и вашето телосложение, можете да очаквате много по-добри и по-трайни резултати. Всеки човек е индивидуален и резултатите също. Естествено, ако имате повече излишни килограми, е логично и резултатът да е по-драстичен. Да преговорим какво получавате. Диета, съставена от любимите ви храни, размер на порциите съобразен с вас, по-добри и по-трайни резултати. От вас се изисква единствено да натиснете бутона „Индивидуална диета“, разположен горе на вашия екран, и да отделите 5 минути за попълване на теста. Желаем ви успех!